Ще ви кажа личната история. Аз съм човек, който е гласувал два пъти в Национален съвет срещу формирането на правителство с ГЕРБ, с подкрепата на ГЕРБ. И то не защото чувах аргументите, много убедителни аргументи от Кирил, от Асен, от академик Денков за това какво грози страната ни, ако няма правителство и продължи управлението на секретарката на Радев, Гълъб Донев, и това, което се налага да направим като морален компромис, и то не морален компромис, нещо друго, в това да седнем на една маса с тия хора. Гласувал съм два пъти и то, чувайки аргумента, обаче сърцето не ми позволява, като съм толкова объркан, си слушам сърцето. Независимо от това, когато академик Денков и Кирил Петков ме поканиха да стана министър, аз казах, ама как, аз съм гласувал против, те казаха, ама точно защото не искаш да си министър, ние искаме да дойдеш и да се опиташ да извадиш максимума. И тогава Кирил ми обеща едно нещо. Ние никога няма, защото аз му казах, не ме е страх от еднократния компромис. Приемаме. Понасяме щетата. Тя ще ни отнеме нещо, но отиваме с идеята, че ще покажем, че има друга България. Мен ме е страх от пълзящия компромис. Да не станем постепенно като тях, седейки на една маса. Да не ни впримчат в едни такива компромиси. Сега направи това. Потъпкай си ценностите. Нали? Само и само, за да имаме Шенген, еврозона и политическа стабилност. И тогава Кирил Петков ми обеща, никога няма да го направи. В момента, в който ако ти кажеш, че имаш морален компромис като министър на регионалното развитие, който не можеш да направиш, това правителство ще падне. И това го казвам на всеки един участник в това правителство. И всъщност той така стана. В момента, в който ние трябваше да се съгласим да забравим за реформи в службите, в правосъдната система, защото правителството си седеше на масата. Певски ми е казал, о, колко сме си добре, виж, нали, ще си управляваме така, пък след две години ще си излучим кандидат об за президент, пък след още две ще се явим на избори всичките партии взети заедно. И ще сме си едно. Това мен лично ме ужасявало винаги този сценарий. И ние в момента, в който те ни казаха, трябва да работите по нашия модел, ние казахме край. Стига. А дали си заслужавал, аз от моята призма само слагам числата. Монтана щеше да получи 1 600 000. Област Монтана, общините, 1 600 000 за една година, защото за 4 години са 5 милиона. Сега ще получи 77 милиона. Гарантирани. Еми заслужавал си.